Добре дошла в Израел. Благодаря. Шалом. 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 За първи път ли сте в страната? Да, за първи път съм много щастлива, че съм тук. Колко време вече сте тук? Ами втори ден. Успяхте ли нещо да видите? Да, или успях доста, да. В Израел, старата Яфа, ходихме до Хайфа, видях градини, бахайските градини, очарована съм. Предстои посещение в Йерусалим утре, което чакам с невероятно нетърпение. Очаквате ли сериозни инвестиции от Израел за България? Ами, аз най-напред съм много така доволна и щастлива от интереса, който беше проявен от компаниите, които бяха тук представени. Разбира се, от една първа визита не очакваме веднага да има резултати, въпреки че бихме се радвали на такива, но ще продължим усилията в тая насока. И се надяваме, че поне срещите, които имах днес и до сега разговорите, са доста обещаващи. Например, две компании другата седмица идват в България. За израелските компании винаги могат да се насочат към нашата агенция. Имаме сайт Invest Bulgaria Agency, много лесно се намира. Могат лично към мен да се обърнат, както и към всички колеги мои в агенцията. Могат да се обръщат тук към търговския представител господин Велков, който много добре работи в Израел. Могат да се обръщат също към нашето Министерство на икономиката, енергетиката и туризма. Имахме тук представител господин Иво Маринов, заместник министър. Винаги с удоволствие ще откликваме на всякакви въпроси или ще ги насочваме към съответните партньори, от които имат нужда. Българските фирми, които имат интерес към Израел, всъщност тая мисия е част от точно една такава инициатива. Значи техен партньор е Агенцията за малки и средни предприятия, за български малки и средни предприятия, която е също към Министерство на икономиката и която насърчава развитието на българските предприятия, а както и тяхната интернационализация, т.е. облегчаване или дават възможност тези български предприятия да осъществяват контакти навън, подпомагат ги, водят ги на такива мисии, канят от името и на държавата, и на бизнеса представители и по този начин стават нещата. Доволна ли сте от самата среща? Да, много съм доволна, чувствам се така много при повдигнато настроение, което идва от отношението на израелските хора към нас, израелския бизнес. Не съм очаквала такава топлина, такова добро отношение, навсякъде усмивки, навсякъде топлина. Дори да не направим бизнес, самия контакт с тези хора е нещо, което е изключително удовлетворително и ни носи голямо удоволствие. А ако това прерасне в бизнес контакти, които да са взаимоизгодни, ще бъде изключително ценно и важно и за двете държави. Много ви благодаря и ви желая от все сърце успех.